Поредна тежка катастрофа с ранени и загинали. Зад волана отново е бил млад шофьор. Защо войната по пътищата не спира? Отговорите търсим с главен инспектор Лъчезар Близнаков от Пътна полиция към Главна дирекция Национална полиция. Здравейте! Здравейте! Знам, че се води разследване. Все пак, можете ли да ни кажете дали е ясна причината за катастрофата в Пловдив и да ни опишете мястото, на което е станал този инцидент? Причината няма да е известна скоро време, но всичко сочи към несъобразена скорост. Всички виждате щетите какви са. Скоростта със сигурност е била далеч над 50 км в час. Прав участък, това показват и нашите данни, че новите водачи грешат най-често на прави участъци, в добри условия, на суха пътна настилка, което говори за необузданост при младите, за погазване на правилата, най-вече на скоростта. Тоест, искате да кажете, че възрастта на шофьорите има значение за поведението им зад волана? Абсолютно категорично. Изготвяме ежегодно едни анализи, които обхващат широк кръг от водачи. Насочени са най-вече към новите водачи. Но за да сме максимално обективни, ние разглеждаме всички водачи, които придобиват дори и нова категория. В рамките на стажа им от 2 години ние наблюдаваме произшествията, в които те участват, и категорично новите водачи, защото има нови водачи, които за първи път придобиват свидетелство, дори на 40-50 години, при тях грешките са значително по-малко. А дори при съвсем новите водачи, 18-19-20 годишни, дори там ясно се откроява възрастта, възрастовата граница, 18 годишните грешат най-често според нашите статистически данни. А ясно ли е къде грешат най-често? Висока скорост, да шофират след употреба на опиати, да речем наркотици или нещо по-конкретно? Без предпазен колан. Тук статистиката показва, че тенденцията следва общата статистика за всички произшествия и наистина скоростта е начални позиции като нарушение, несъобразената скорост е водеща, след това е неосигуряване на предимство на участници в движението, внезапна промяна на посоката на движение и останалите по ред нарушения. Тук няма някаква изненада. По-изненадващото в тези данни е, че изключително висок броя на катастрофите от типа с едно превозно средство или така нареченото самокатастрофиране. При другите произшествия и при другите водачи е значително по-малък броя на тези произшествия. Добре, а какви според вас са възможните мерки? Загиналият шофьор в Пловдив за 3 години, откакто имал книжка, е направил 16 нарушения, но те са определени като маловажни. Ами лично за мен категорично мога да кажа, че не използването на обезопасителен колан не е маловажно нарушение, затова е предвидено да се отнемат 10 контролни точки. Знаете също така, че миналата година направихме промени в наредбата за контролните точки, с което значително завишихме отнемането на тези точки. Тя е много рестриктивна именно към новите водачи, които стартират кариерата си с ограничен брой 2/3 от максималния размер или 26 контролни точки. Точно такъв е и случая с този водач, който е бил накосан да остане без свидетелството си в началото на миналата година. Точно поради тези нарушения, които е допуснал. Добре, и това е една възможна мярка, намаляването на точките на младите водачи. Друга каква може да бъде тя? Вижте, работим в най-различни посоки. На база на този анализ се правят проверки не само по линия на Министерството на вътрешните работи. Ангажирани са и колегите от Министерството на транспорта и съобщенията. На база на данните извършваме проверки в учебните центрове, на определени насочват ни данните към определени председатели на изпитни комисии, при които са тревожни резултатите, които са произвели водачи, които са допуснали прекалено много голям брой произшествия. Те са целенасочен обект на проверки от страна на структурите на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. По наша линия действията също в правомощията ни, контролните, са включени много действия по отношение на тези нови водачи. Не трябва да оставаме назад и превенцията. Хиляди са училищата, детските градини, учебните заведения, които посещаваме всяка година с цел да разясняваме какви са последствията от допускането на грешки от тези нови водачи. Но как да се промени съзнанието, когато сядаш зад волана? Съзнанието зависи изцяло от нас. От личния пример, на нас като родители, трябва да хванем тези млади деца още в зародиш, да им показваме и да им обясняваме какво трябва да се прави, какво не трябва да се прави, за да може да ги изградим като личности и отговорни участници в пътното движение. Господин Близнаков, и да се върнем отново в Пловдив, накъдето отново заради този трагичен инцидент отправяме погледи и главите си. И ясно е, че Пловдив е място, което има много висока концентрация на пътно-транспортни произшествия. Защо е така? И защо водачите там трябва да внимават особено?
Вижте, почти всяка година област Пловдив се очертава като областта в България с най-висок брой пътно-транспортни произшествия със ранени. Това е така поради много фактори. Първо, че е гъсто населена територия, транзитно преминаващия трафик, другия трафик. Интензивно е движението като цяло в областта. Данните по отношение на новите водачи също са тревожни. Там затова сме обърнали внимание и контролът е завишен по отношение на учебните центрове там. Но Пловдив се откроявало винаги като област с висок пътен травматизъм. Добре, предстоят абитуренските балове. Всъщност те започнаха тази вечер специално в столицата. Имате възможност да се обърнете към завършващите младежи, техните родители, хората, които ще ги придружават на това емоционално, по принцип, събитие за цялото семейство. Какво бихте им казали? Нека да са разумни. Нека да знаят, че не си заслужава за една секунда веселба да поемат рискове, които могат да им костват много последствия след това. Нека да са внимателни, да размишляват и да се пазят най-вече. Да се пазят и да мислят. И също така да знаят, че вашите колеги са на път. Ние винаги сме на терен, така че това със сигурност няма да ги оставим, като всяка година по абитуренските балове мерките от наша страна ще са много строги, защото след такива инциденти ние се чувстваме сякаш сме загубили битка, но войната няма да я дадем и ние ще водим война срещу войната. Добре, благодарим ви много. Гост в нашето студио беше главен инспектор Лъчезар Близнаков от Пътна полиция към Главна дирекция Национална полиция. Благодарим ви. Благодарим ви. Така се разделяме. Останете с програмата на BTV.